Здравейте, мечи. Така, не съм правил много време такова нещо. Сега ще се опитам да готвя. Така, нещо, което не съм правил доста време. В смисъл, не че не съм си готвил, защото някой друг да ми сготви, но ще бъде нещо, което не съм правил много време, импровизации. Защото по принцип ям едно и също нещо, правя си едни пържоли и долу-горе това е. Така, и ги правя. Даже някой път ме домързява да им слагам и подправки и ги правя само с сол и ги бутам и се пикат. Така, днеска ще правя нещо и аз не знам какво ще правя. С някакви тиквички, моркови ще се опитам да направя нещо за ядене. Ще ме разберете какво става за въпрос. Ще се разтила едно в тавата, слагате едни яйца, ще става като бат, само че няма да опитаме да правя пица, защото не съм се взимал доматен сок. И не знам дали ще стане, и няма да стане баш като пица, ще стане нещо разкаскащо, дето така, както и да е, майната му, сега ще разберете. Тъй, тиквички, моркови, трябва да се настържат и така нататък. Сега няма гледайте как се стържа, защото днеска ще има голям зор. Сей това стъргало ще стържа и кашкавала, и тиквичките, и моркови, и ще взема да посолам тук, така че няма да гледате как посолам и да ме чуете. Не знам къде е асал стъргалото, кой го е фърлял. Не съм аз, но няма значение. Майната. Така, сега махаме тия подкимания тук и започвам да се занимавам с глупостите. Така че оставаме, ще се видим после, защото после, да, ще се видим после. После, като настържа на тия подкимани, ще се видим. Защото се слагат и кашкавал и яйца, ще видите в течение на времето. Оставам да започвам, защото и без това съм гладен. Така, мечки. Тук съм се настъргал вече тази подкамайна и стидил съм я от водата, тиквичките. Сега почваме да стържим морковите, ще е по-голям зор. Така че ще се видим после, като ги настържа. За вас е тъй, за мен не. Почвам да ги стържа. Така, готово се с настъргането. То отдолу е другото. Така. Сега трябва да се... Това ще е нещо като тортила, не знам, ще видя как ще стане. Никога не съм го правил, сега ще му сложим яйца. Не, първо ще настържим кашкавал. Значи, тук са... Не знам на грамажи. Не мога да ви кажа. Грамажи не ме интересуват. Правя на око код вида. Тъй. Сега ще настържим кашкавал. Някакъв тук имам кашкавал, не от това, който аз по принцип взимам. Просто това беше под ръка. И няма да дам пари. Отгоре по принцип ще видите как ще го мажа с катък. По принцип и топено сирене става, ама както и да е. Тъй. Сега режем кашкавал. Най-вероятно, не знам колко грама ще е, но по принцип тази рецепта трябва да е здравословно нещо си. Ама хората слагат пълномаслен кашкавал. Ама аз не съм толкова модерен и си слагам обикновен кашкавал. Така че, да го пробвам. Не е като моят детско взем на инзуло, но няма значение. Все тая. Сега като го настържим, слагам яйцето и го умесвам и ще ви покажа после, ще го слагам в тавата и така. Ще се видим после. Така, мечки, настъргано е и кашкавала. Ето, после ще разбъркаме. Сега обаче, преди да разбъркаме, ще чукнем тези двете яйца. Малко е така са. Майко, това май стана бая. Така, тези така малко ще го разбъркаме. Тези съставки всичките трябва да ги изцедите от водата. Не знам защо, така е по рецептата. По принцип мислих да ги правя на ленти, това е най-дългото занимаване, което съм си правил храна Евър. Честно ви казвам, наистина, бая време съм се занимавах тук да ги беля, да ги стържа, да ги тако. Повече такова нещо не. Знаете, аз съм по-бърз да процедури, така че следващия път мисля да го направя по един друг начин. На тънки ленти, просто тук ми го няма галачката, не знам къде, но на тънки ленти. И това е. Така, сега ще чукнем тук тези яйца, за да може да ги разбием. Сега вземем ножа. Така, гледате да не падат вътре чурупки. Тото паднат ли чурупки, после ще хрупати. Сега. Тук. Едно яйце. Е готово. Сложа 4 яйца, те скоро го направиха с 2 тиквички. и с
3 моркова или 4 с 2 яйца. Аз не знам, направя го май малко повече, така като гледам. Но няма значение. Аз ще разбъркаме и яйцата, като са тук така вътре. После ги слагаме вътре и ще се умесим, станем целите мармалата. Но няма значение. Важен е крайният резултат. А крайният резултат е, не знам, ще го изям колкото да не ми хареса. Значи това без цялата питка и съм сложил повече кашкавал, така че иска пиене са, не пиени, ки ядам. Тя ще ви разкажа един такъв виц. Да ме разберете какво ви говоря. Значи учил един македонец. Не може учил в магазина и казал на един, но той малко така криво говорил. Че искал сирени, а пък той му дал сапун. И му взел ония парите. Той брал са това македонеца вкъщи, взел да реже да си реже уж сиренето. И ми падна вилицата и тук вътре, голям кеф. Взел да си реже сиренето. И познаете какво станало, човека взел да го яде. Обаче по едно време взел да прави балончета. И ще отдал пари. И казал тъй, пиен са не пиени, ки ти едам. Паря съм дал за тебе. Че е моята работа така. Хубаво, лошо ще го изям. Щом се направих ориз с... Сега го бъркам с вилицата, да не се цапа много, ама може да се наложи с рецепта глупа. Горе-долу става тъй. Щом ядах ориз с копарка. Направих си ориз сварен. Баба ми направи сварен ориз. Аз с ръце ще става. Аз не. Баба ми направи сварен ориз. След като го свари, аз го направих като на салата. Там тя ми го свари, сложи пиличко, направих го в тавата. И аз мароли глупости си го слагам, оцет олио и реших да сложа и риба. Само че вместо рибатон си взимах копарка. Не ви го препоръчвам, отвратително стана, но го изядах. Щом съм ял това нещо, значи това ще изям. Така, стана една лепкава смес, едно место кайма. Сега го оставам да си мия ръцете и да го слагам в тавата и да го такова. След като се изпече, тогава започваме да го пълним и ще го навиваме на роло. Ще го кръстим, не знам как ще го кръстим. Ала роло да Иван, не знам бе, ще видим. Това не е моя рецепт. Моите рецепти, нали ги знаете. Това го видях в интернет и ще видим какво стане. Взимал съм царевица, ката. Мешана скара, какво стане, ще си го изям. Ако брата не ще да иде, да не иде. Така, мечки, фурна да трябва да е предварително загрята. На 180 градуса, пуснал съм я да загрей. Значи, правя го тъй, после да мога да видя. Сега го тъпча, да може да по всички краища. Цак. Ето край. Да може да стане като трябва. И да е горе-долу равномерно. Така че му бия леки шамарчета, защото не знам по друг начин как да го направя. Чак такъв голям по принцип на брата жената готви, защото те си бяха в Чехия, сега те браха. И по принцип тя готви. Тя си прави тук заеден, аз моите ядения ви казах. Като слагам да пика пържоли, дори само солно слагам и ги вкусявам даже повече от сол, нищо друго. И ги пика във фурната, те са свинско, чисто свинско филе. По принцип, без добавени мъзнини, даже и мазнина не добавя. И да, и по принцип тя прави за ядене, този път вика май. Не знам какво ще се получи, има какво се получи. Зеленчукови и май. Така, набил го много хубаво. Още малко ще го разстеля да може да хване навсякъде по-дълчета, какво стане. И трябва да изсидите. Мисля, че го казах. Така, кашкавала яйцата да май явно, за да може да слепне, не знам. Не мисля да участвам в Masterchef, така че сега мисля, че горе-долу го направихме равномерно. Според моето око. Танам! Сега ще имам обаче какво се получи. Така, мечки, оставам да загрее фурната. И 20 минути, след 20 минути ще се видим. Като го изкарам от фурната, като го намажа с тия неща, мога го оставя малко да поистини. Намазвам го с тия работи, слагам му отгоре мръвка, взимал съм даже малко царевица, не знам кой се получи тази царевица, но какво стане? Ще се видим след малко. Тъй мечки, сега го изкарваме тази работа, тя да поразчисти малко тук. Ще видите за какво става въпрос. Тъй, тази е тази хавлия, защото нямам такова нещо, да се фащам тавата. Тъй, че да изкараме тук да остане дъската.
Така, ето дъска, я чупих, като гоних една муха и изтървах дъската. И стана счупена дъска. Така. Сега правим тъй. Вижте какво стана. Ох, почва. Така. Сега мекичко. Сега ще видим какво става въпрос. Оставим хавлията на мястото. Би трябвало да го сгъним наобратно. Така че пичо, не знам, ще можем да го сгъним наобратно. Ако ние ще го разрежем и ще го плеснете. Сега започваме да мажем. Така, взимаме една лъжица. Мажем с катък. Много хубав катък, много е готин. Така, чук. И започваме да мажем. Така, който иска да го чака да изтине, батко Иван не може да го чака. Така, сега мажем и другата страна. По принцип трябва да го завия на рулон, но батко Иван не е чак към голям майстор. Въобще няма мога да го завия. И ще стане мазало и ще се ядосам и пак ще го направя. Така че консултирах се с моят готвач. Набрах жената и тя каза и аз не знам. Като ти не знаеш, и аз не знам. Че се уклепах малко тук. Така, супер. Сега взимам още малко картъче. По принцип е хубаво да изчакате, ама аз не мога. Според мен ще е по-добре да се изчака, ама аз не мога да чакам. Така че мажем хубаво, защото пари. Трябва да се изчака 100%, ама най-много. Така. Много хубав катък. Сега ще поръсаме. Сега като гледам само от едната страна ще трябва да слагаме. Ще източим царицата, водата. На сладката царица. Така. Много обичам сладка царица. Пукаме се едно съм шаран. Много обичам. Карте. Сега. Взимаме месото. Аз най-тъпия нож направих аз. И започваме да ядем. Но не знаете, първо трябва да изядам. Това е. Така. Е така хубаво. Хубаво мръчица да има. Така. Оха. Не знам другото. Ще го оставим. А пък кот стане. Така. Сега ще поръсим малко царичка. Малко. Да видим как ще се затвори. Другото ще го взема си. Не знам колко царица обичат. Така. После взимаме краставицата и нарязваме малко краставица. Сега. По принцип, като искате така може да го режете, аз ще режем тъй на купчета и после само да разпръскваме. Трябваше да са на по-тънки, ама така. Ама какво се прави? По-тънки, не по-тънки, това е. Ако не им хареса, няма да се яде. На мен ако не ми хареса, ще трябва да го. Тъй че сега
Взимам и чушка. Цак. Въобще няма да е режа нея. Чук. Това е така. Ще я накъсам и ще я фърлим. Трябва да го направя на ленти, ама все тая. Така. Ще да е хубаво малко доматки да имам, но не съм взимал. Още една чук ще се сложим. Нека има. Така. Сега сложим малко сиренци и го захлупваме и кот стане. Не сложили още един ред мръвка. Айде. Сложим още малко. Мръвка като има винаги е лубо. И кашкавал. В принцип, да направя моя рецепта сега както е тъй да го бутна, ама го бутна в формата, ама ще запиша чушки, мушки, глупости, няма смисъл. Така. Ето така ще сложим още малко. Така. Сега, готово. Ще поръсим малко царевичка отгоре. Сега ще видите за какво става въпрос. Сол не съм слагал, не знам. Сега тук има някаква сирене. Този стане малко по-бързо, малко по-голям. Ще го забързаме. Сега ще ви покажа и за какво става въпрос. Така. Бащата е взимал някакво много хубаво сирене от някъде. Ама не знам откъде е. Много хубаво. Голям кеф. Сега чупим малко и така да разсънем отгоре. Нека да има малко сиреняк. Все пак има зеленчуци. Сирен тук така. И падна малко долу. Зян направим. Оха. Сега да измим ръцете и да ви покажа какво става после. Сега измихме ги. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Кляк! Чакай да обърнем камера. Значи, гледайте сега го прегъваме тъй. И ще ядеме. По принцип, знаете, при мен яденето не издържа до масата, но този път ще да издържи и познаете какво стана. Не можах да го прегъна. Чудо. Еде. Стана каквото стана. Както и да е. Така. Сега ще отрежем тук и това. Ще се наклепаме, ще стане мармалад. Трябва да стане като хамбургер, като сандвич. Добре, малко съм прекалил с съставките. Я да пробваме само да сложа чушчица. Има тук нещо. Супер! Трябваше малко по-тънко. И още малко във формата. Чук! Сега ще ядеме. Май ще е с вилицата, няма да е тъй, както си го мислих. Толкова бяха възможности, остава, защото почваме да папкаме. Ай, не чичал.